Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Слушате ни също и по Хит Радио Гама. Ние продължаваме следващата ни тема. Започна новия политически сезон, а на първото си заседание на Общинския съвет във Видин депутатите гласуваха рекорден брой предложения над 50. В същото време опозицията твърди, че този Общински съвет са събрани групи по интереси. Как работят депутатите? За коментар в студиото сме поканили юристът Светослав Славчев. Добър ден, господин Славчев. Групи по интереси или сблъсък на идея наблюдава на господин Славчев? Отколешна традиция в българския политически процес е тогава, когато една опозиция не може да намери други аргументи и не може да изведе критика по същество, да тиражира обвинение, че са създадени групи по интереси от техния опонент. Аз не мога в случая да разбера каква е логиката на нашите опоненти, какво имат предвид с това, коя е групата и какви са интересите. По отношение на идеите, не смятам, че има сблъсък на идеи, тъй като идеи от страна на опозицията няма. Няма нито едно техно предложение, което да те да са внесли и да е било обсъждано. По правило, заседанията на Общински съвет започват с декларации по всякакви теми, по всякакви поводи, които се поднасят от опозицията, но конструктивни и смислени предложения аз не си спомням да е имало. Те са също общински съветници и никой не им е пречил да изготвят съответно предложение, което да е в интерес на гражданите на община Видин и да не е гласувано. Просто идеите са само едностранни и поради това считам, че липсва сблъсък на идеи, което е логично с оглед ситуацията, която е създадена. От кой са едностранни идеите? Какво ще рече едностранни идеи? Предложенията, които се внасят, са основно от кмета на община Видин или от общински съветници от нашата група или от групата на ГЕРБ. Предложения от БСП аз не се сещам да имам, конкретно от член на БСП. По време на дискусиите по конкретно предложение имало случаи, когато членовете на опозицията са предлагали някакви корекции в самото предложение и когато са били разумни, те са се приемали. Те, ако проявят една по-голяма активност и внасят предложение, което законът не им пречи, даваме такава възможност, тогава би могло да се говори за сблъсък на идеи. Вчера на гости в сутрешния ни блок беше господин Юли Петров и той каза, че когато има гласуване на Общинския съвет, наблюдава договаряне на гласуването и когато един от партията вдигна ръка, всички следват неговия пример. Как ще коментирате това? Това е меко казано невярно, тъй като ние всички се познаваме, всички имаме комуникация помежду си, дневният ред е известен предварително, тъй като заседанието се свика при съответен дневен ред. И ако има някакво договаряне, то би могло да стане предварително. Тези негови твърдения не кореспондират с никакви обективни факти, а просто са част от опозиционната дейност, която развива господин Петров. Разбира се, това е негово право. Аз не възразявам върху също това да има опозиция, да има инакомислие, плурализъм, но в рамките на добрия тон и в рамките на истината. А истината не е тази. Той също каза, че има наблюдение, че много от хората, които гласуват, даже не били прочели и дневния ред и не знали за какво гласуват всъщност. Аз нямам такива наблюдения. За себе си отговарям, че когато се явявам на заседание, съм прочел всички точки и знам какво гласувам. Добре, нека да преминем към следващия въпрос. И този път не бе подкрепен така наречения фонд Здраве. Как ще коментирате това, предложенията за фонда? Защо всеки път се отхвърля фонд Здраве тук в нашия град? Така, аз искам в случая да започна малко от по-далеч, тъй като също тази информация се поднася манипулативно на нашата общественост, като се заблуждават дори и ваши колеги. Да.
Става въпрос за фонд Здраве в подкрепа на многопрофилна болница за активно лечение Света Петка. Да. Същата е акционерно дружество, регистрирано по търговския закон. Акционери в това дружество са държавата и 11-те общини, които се намират на територията на област Видин. Тоест, държавата има 84% от акциите. На болницата. На болницата. Община Видин има около 9% и останалите акции до 100% са разпределени между останалите общини, да не ги изреждам обстойно. Тоест, с 50 плюс 1, един от гласовете, може да се вземат решения за болницата. Тоест, държавата на практика е почти едноличен собственик на болницата. А внушенията, които се създават, е едва ли не, че тази болница е общинска, че общината не се грижи за нея, че общината не взима мерки за тежкото състояние и така нататък. Аз внимателно слушах колеги, които се изказваха по медии, нито един от тях не спомена държавата. Нито един от тях не спомена Министерство на здравеопазването. Всеки говори общината, общината. А в този предложението за фонд Здраве има хубави идеи, но тези идеи, повечето от тях могат да се реализират и без специално предложение, което да е гласувано. Както е известно, в момента са предоставени жилища на медици, които са от други населени места и работят, които са общински. Това също е залегнало, между прочим, в правилника за този фонд. Има идея да се заплащат режийните разноски на такива лица. Няма пречка да се подпомагат специализанти, така както се подпомагат и студенти от филиала на Русенския университет във Видин по същия принцип, без необходимост от... Ще има ли такива студенти някога във Видинската болница? Аз казвам специализанти. Това да, специализанти, извинете. Надявам се да има. Но това вече е друга тема. Но тези точки, които са залегнали в фонд Здраве, всъщност има една така, която е най-съществена. Идеята за предоставяне на, чувам, 200 000 лева на 400 000 лева годишно от общината на работещите медицински специалисти като допълнително материално стимулиране. Сега аз не съм икономист, но така след разговор с икономисти установих, че ако се дадат такава сума, би се спомогнало някъде за около 20 лева на месец увеличение на възнаграждението на всеки един работещ там, което е несериозно. А общината, всъщност, като второ бих казал, че тя към този етап не разполага с такъв финансов ресурс. Тоест, това е един прозрачен опит на лица, които са наясно със състоянието на общината, да отклоняват средства, като по този начин компрометират управлението. Грижата за болницата трябва да се поеме от държавата и като цяло грижата за здравеопазването, защото тук здравната реформа според медицински специалисти е закъсняла с едно 15 години и повече. Общината няма финансовия ресурс, за да осигури ни достойни възнаграждения на служителите в болница. 20 лева на месец е 20 кафета. Това не е достатъчно. Ние по този начин не може да привлечем медицински специалисти, които да дойдат. Добре, сега много хора ви слушат и ви гледат и като чуват това, което казвате, може би остават разочаровани, защото всички в този град и в областта се надяват, че тази Видинска болница ще проработи, защото много отделения са затворени. Основният проблем на Видинската болница са медицинските специалисти, а медицинските специалисти не идват. Това са нашите деца, които завършват университет и след това не се връщат, защото заплащането на нашата болница е недостойно ниско. Но тук в случая трябва държавна политика. Общината не може да осигури едни 40-50 милиона на година, за да функционира болницата и да са достойно възнаградени тези медицински специалисти. Аз предпочитам да казвам истината, а не приятни неща. Но това е истината. Да, то бюджета на общината колко е за една година, за да може да осигури такава сума като за фонд Здраве? Субсидията, която се получава от държавата е в рамките на над
30 милиона, доколкото ми е известно, но това не е достатъчно. Трябва още една сума, която да бъде разчетена за увеличение на заплатите. Проблема не стои само в Ленинската болница. Сега така, с оглед пандемичната обстановка ми попадат материали в медиите, такива проблеми има и насякъде. И в Пазарджик напуснали специалисти, и в Добрич, и в Благоевград, насякъде по страната. Просто трябва да се направи една реформа и да се тръгне напред. Иначе няма как да се развива здравеопазване без пари, с такива мизерни, бих казал, заплати на квалифицирани медицински специалисти. Добре, имаше още така доста обещания. Едно от тях беше за детските градини, че общината също така ще имате предложение, не знам предложението дали е минало, да поеме таксите на детските градини във Видин за децата. Това да интересува много майки. За кои деца? За децата в детските градини. Имаше предложение по-напред да бъде осигурена като цяло таксата. Да, мисля, че това беше и в град Лом. Мисля, че там даже и влязла общината поема. Не съм на 100% сигурна. Ами тук има такава идея, надявам се да бъде реализирана. От какво зависи това? Това зависи от политиката на общината и от подкрепа от общинския съвет, тъй като в случай става въпрос с разпореждане със средства и това задължително трябва да мине гласуване, но аз съм сигурен, че това няма да срещне каквито и било затруднения. От страна на Общински съвет. Добре, нека да преминем и към следващия въпрос. Стъпка по стъпка, община Видин започна да създава свои дружества. Само преди няколко седмици се гласуваха средства за закупуване на контейнер за смет. Това ли е начинът, както казва кметът, да спрат финансовите течове в общината? Ами, за съжаление, така стоят нещата, че по друг начин не може това да стане. Ето аз ще започна с озеленяването. Това е дейност, за която общината в миналото е започнала по около 750 хиляди на година. Тоест за косене на трева, за събиране на тези отпадъци, за извозването им там и съответно депонирането им. Към момента разчети са, че тази година ще приключваме с малко повече от 100 000 лева разход за озеленяване, защото това вече не се извършва от частна фирма, се извършва като дейност от общината. Тоест, лесно може да си направим сметката, къде са 750 000 лева и къде са, да кажем, 120, като съвсем така конкретна рекапитулация може да бъде извършена в края на годината или началото на следващата, което се знае какво точно. Но цифрите ще бъдат тези. В миналото 750 хиляди, сега около 120-130. Останалото е икономия. По същия начин стои въпроса и с сметосъбирането и сметоизвозването. Общината в момента заплаща около 14 хиляди без ДДС на месец за контейнери. Кредита, който беше гласуван от Общински съвет по предложение на кмета, месечната му вноска също ще бъде 14 хиляди. С тази разлика, че след време този кредит ще бъде изплатен и от тук нататък общината няма да плаща наем, а ще има собствени контейнери, в които ще се събират битовите отпадъци. Това също ще доведе до икономии в бюджета и тези средства ще могат да бъдат разходвани по други належащи, за други належащи цели. А какъв е наема, примерно, за една година на тези контейнери, които са плащали? Ами... И не е ли по-логично, както казвате вие, да се закупят и да останат за общината? Сега този въпрос му би следвало да бъде отнесен към лицата, които в миналото са осигурявали наемането на контейнерите. А според мен, разбира се, че е по-изгодно и то така чисто математически, с оглед това, което изнесох като информация, общината да разполага със собствени. По същия начин стои въпроса и с техниката, която е за извозване и събиране на битовите отпадъци. Камионите, подемна техника, говори се за закупуване на едни устройства, които ще събират листната маса с принципа на прахосмукачка, разбира се, много по-мощно. Това,
към момента, специално за камионите, също се плаща найем. Има ли собствени камиони за сметосъбиране? Има и в момента ще се предвижда закупуването на още и 100% общината да разполага със собствена техника за извършване на тези видове дейност, като в този случай найем няма да се заплаща. И за едно 4 години, примерно до края на мандата, се предвижда икономия от сметосъбиране и сметоизвозване на над 1 милион. Като конкретните цифри, разбира се, може да се изведат като измерение поне след около година, но общо взето, така по мои сметки, може би икономията ще бъде около 1,5 милиона. Добре, това без озеленяването, разбира се. Да. Винаги до този момент, до когато сте предприели тези крачки за закупуване на техника, са били под наем, контейнери, камиони. Аз се извинявам, трябва да ви прекъсна за реклами и след малко се връщам и продължаваме разговора. Шефът на парламента Цвета Караянчева разхвърли партийни книжки във Видинско. Колко души успяха да привлекат от ГЕРБ? Ще оцелее ли споразумението между СДС и ГЕРБ? Гост в студиото юристът Светослав Славчев. Как и защо две счупени маси в заведения станаха повод за скандал между родители, деца и търговци? Ексклузивно говори собственикът на заведението Светослав Цветанов. Добро утро, Северозапад, с Калин Иванов. От 8 до 10 всеки делник. Наживо.